Първо да се представите с няколко думи за тези, които не ви познават. Съмнявам съм да ме познават, няма че един годен. Се казвам отбор на Лазар Свети Влас. Събираме се, играем. Приоритетния шампионската лига, която играем за момента. Тук събираме да играем и ако имаме, сме да бим. Какви са амбициите ви, днес загубихте? Началото беше трудно, наистина. Трудно се събрах, но няма значение. Има още много мачове. Надяваме се другите мачове да покажем това, което можем. И да завършим на първо място, естествено. Ще има ли други попълнения, защото явно не върви до тук? Ето попълнение си има, но просто 5 човека тази вечер са на работа и няма как да дойдат. Все пак това е аматьорски футбол, хората работят някъде. И 5 от нашия отбор днес се бяха на работа и леко стана събиране от спирките. Да, питам и вас, има ли бъдеще аматьорския футбол в България и по-конкретно в Бургас? Аз съм един от хората, които се опитват да направят нещо за мини футбола в Бургас. Но да има. Ето днеска се получиха много хубави мачи и успорване. Надяваме се да продължава така и да се наистина младите да се запалят да идват да играят мини футбол. Да играят защото футбол, не само мини футбол. Какво друго? Няма, просто няма ги младите. Ето тук гледам отборите, че са около 30 годишни. 20 годишните ги няма. На какво се дължи според вас? Еми, не знам. Нямам се на представа за какво се дължи. Може би са разочаровани от това, което се е случили в отборите, в които са били. Не знам. Наистина не мога да се го обясня, защо по-младите 20 годишни не искат да играят.